you want more. Just check my swagger out here on the dance floor. Така, здравейте боксери, аз съм Art19 и това е Let's Play Minecraft епизод 3. Така, и да, започваме. Съжалявам, че не съм качал отдавна. Нямах време. И сега продължаваме поредицата на Minecraft. Оп, да. Оп, не. Само да пусна малко звука, за да се чува. Така. Оп. Ай. Така. Преселих се в тази гора, защото ще мога да се развие по-добре, отколкото на този остров. Така. Всъщност аз имам и дървесни. Така. Точно това е дървото, където се правих на про. Мога да го позная. Сега, опа, като истинско про, ще си го измина отново. Да. Оп. Аре, бе. Да, така. Ще разчистим малко тук и ще си направя база. Така, първо ще си направя крафтинг. Ево. Така. Да, пъпчики. Малко желязо. Wow, sapling. Sapling. Така, високичко е. Wow, май сапling. Това е някакъв лъст. Така. Така, сега да започваме. Тези дъски... Оп! Извинявам се. Тези дъски... Време. Просто не знам, аз ходих в така друга гора. Въпреки че не съм го заснил. Съжалявам. Време. Оп. Не успей. Ще го направим. Къщичка на дърва. Само че това ми пречи. Леко трябва да се измина нищо. Ще го направим по този начин. Не. Сега да направя пода в такъв. Въпреки че аз нямам други. Имам. ОМГ. Абе,
Тя сама. Така. Така, това ми няма не трябва. Добре. Ще ми трябва само... Добре. Така... Аз съм не мога. Добре. Така. Сега продължавам. Само да... така... 6... Вау, 8. Добре. Това не би трябвало да става. И за това ще го скъсим. Така. Ще е по-различна къщата. Затова мисля да е така. Добре. Но все пак... трябва само още една бокс трябва да направим. Не ми трябва. Само си изхъбих дърво. Кой ми пука? Така. Може би този епизод ще го нарека основата на къщата. И затова мисля, за да го направя наистина както трябва. Ще... О! Абе! Добре, значи ще се слиза екстремно. Щом ще се слиза екстремно, така ще върви. Ще се слиза екстремно. Така. Така, мисля. И може би това ще е за сега. Само че се да направя... Всъщност не, ще ги направя такова дърво. Няма смисъл. Да си хабя другото дърво. Вау, добре. Оп! ОМГ. Добре. Добре, ама не е добре. Вау, определено е екстремно. Слезене. Така, мисля да се стигля Тимбърмът. С едно от шерфим, всичкото ще падне. Поне те мислят, не знам. Всъщност да. Така, това е за днес. Мерси, че гледахте този видеоклип. Надявам се да ви е било интересно. Чакайте още клипове. Много скоро. И
Да, това беше от мен. Благодаря, че гледахте и да, чао!